Добър вечер на всички. Здравейте, приятели, колеги, партньори и гости, ако има такива. Ако не ще гледате тази презентация на запис, изключително ми е приятно отново да бъда с вас и да ви представя продуктите на, може би, най-голямата фабрика, изобщо най-голямата компания за производство и продажба в Европа на хранителни добавки, храни за здраве, спорт, красота. Аз се казвам Александър Григоров, на 48 години съм, работя живея в град Варна. От май месец се сътруднича с холдинга PM International и употребявам неговите продукти. Изключително съм доволен и за това днес искам да ви ги представя и на вас. От своя страна, вие да ги представите на вашите близки, познати хора, защото ние, като хора, които споделяме всичко най-хубаво, което ни се случва, което употребяваме, нямаме право да мълчим. Продуктите са създадени така, че да достигнат до всеки един дом, вкусни, полезни, иновативни и изпреварили своето време. Няма да ви разказвам сега за това, че храната, която ядем, не съдържа това, което е съдържала преди 20 години, колко банана трябва да излете, за да набавите нужното количество фолиева киселина и така нататък. Ще премина директно към продуктите, защото на всички им е ясно, че днешното хранене, екологичната обстановка, водата са в такова състояние, че нашия организъм не може да се справи с своите ежедневни проблеми, ежедневни нужди, да бъде хранен, да бъде изчистен, да бъде защитен и да работи така, както го е създала майката природа. Затова ще преминем директно към информацията. Ще ви запозная с холдинга на първо място. Това е компания PM International, която е една от най-големите в Европа и която работи в сектора на здравето, красотата, като предлага изключително висококачествени продукти за допълнително хранене, не лекарства, не добавки, а продукти за допълнително хранене. Това е храна, както и най-висок клас достъпна козметика. Компанията е основана през 1993 година, 1993 година в Германия, а производството се извършва в най-голямата фабрика за хранене чрез сонда в Европа, Nutrichem Diet. Т.е. това е фабрика, която произвежда храна. От 2016 година продукти се произвеждат и в сътрудничество с Люксембургския институт за науки и технологии, както и този в Горна Австрия. И компанията е на първо място в Европа по продажба на хранителни добавки, така наричаме групата от такива продукти, защото нямаме друг термин за това. Компанията е на 6-то място в света по стокооборот с нейните 3,25 милиарда долара за 2024 година. Към този момент компанията вече върви към превишаване на границата от 4 милиарда долара, което ще я изведе на пето или дори на четвърто място. Само това ви е достатъчно, за да разберете с какъв гигант в хранителната индустрия си имате работа. Научният съвет е съставен от над 350 лекари, професори, академици. Това са хората, които разработват формулите на продуктите, които са изключително иновативни и, както казах, са изпреварили своето време с 15 години. На вашия екран са една много малка част от хората, които произвеждат тези продукти, които работят върху техните формули, върху тяхното реновиране, върху тяхното патентоване. Над 70 патента има компанията за своите продукти. Всички наши продукти са с сертификата Made in Germany, GMP Germany, за добра производствена практика, който по принцип е сертификат за фармацевтичната индустрия. Това естествено от своя страна също гарантира най-високо качество. Продуктите са включени и в Кьонския лист. Това е ресурс, който съдържа само продукти, в който се вписват само продукти, които са минали антидопингов контрол, което ги прави изключително подходящи, полезни и високо резултативни за професионални спортисти. Само ще спомена, че благодарение на тези продукти на последната олимпиада в Париж над 70 от медалистите са употребявали продуктите на Fitline, линията Fitline на компания PM. Още едно невероятно доказателство за тяхното качество. Продуктите съдържат натурален подсладител. Те са изключително вкусни и затова толкова лесно и с охота се приемат от всички хора по света. Не на празно компанията е в начална позиция номер 1 в света по растеж на стокооборота. Това също показва, че продуктът е търсен и желан и резултативен.
без консерванти, с натурални ароматизатори. Всички продукти са с 100% натурален състав, а в някои съставки дори има вещества, които са получили и Нобелова награда, като коензим Q10. Продукти за вегетарианци, имаме продукти без глутен, без лактоза и, както казах вече, те са с над 70 патента, като още близо 70 чакат да бъдат одобрени. Какво е уникалното в продуктите? Разбира се, няколко технологии, които не притежава нито една друга компания. Първата технология това е NTC или концепция за транспорт на хранителните вещества директно там, където са нужни и колкото са нужни. Технологията прави така, че полезните вещества преминават през стомашно-черевния тракт, през агресивната негова среда с стомашно-черевните сокове, всички ензими, които разграждат тези вещества и достигат точно там, където е нужно. Затова усвояването е до 90-95%, не се губи нищо и за разлика от много други продукти, аналози, които са на пазара, усвоемостта при тях е едва 10 до 15%, тъй като те първо са в голяма част от тях има баластни вещества, т.е. пълнежи, и второ, те се разрушават още дори в самото начало, в самата лигавица, когато започнат своя път през храносмилателния тракт и в крайна сметка до нужния орган, клетка или система не достига абсолютно нищо. Това прави нашите продукти уникални, затова имаме толкова много резултати и толкова много продадени продукти. Вече над 1 милиард опаковки са продадени за 32 години от съществуването на тази компания. И сега ще се спрем малко по-подробно върху оптималния сет, а после и върху някои от топ продуктите, които компанията предлага. Оптималният сет, това са 3 продукта или като вариант 2, смесени първия и втория, които виждате, които осигуряват 80% от здравето ни и сутрин и вечер. Най-вляво това е продукт Activise, който е флагманския продукт на компанията, с който тя започва изобщо своя път. 12 съставки, които са подбрани така, че да ни дадат един хубав, енергичен старт за деня. Затова се казва Activise, да ни активират. Цялата група витамин B, включително B3 и B12. B3 дава допълнително кислород в кръвта до 10%. И освен това, екстракт от аюрведични билки във всички продукти на компанията. Имаме билки от изтока, от Тибет, от Китай, което показва, че се съчетават традициите от някогашната древна медицина, плюс най-модерните технологии, които изобщо са познати на планетата Земя. Тази симбиоза прави така, че продуктът да бъде изключително ефективен и полезен. Освен витамините, имаме тук и гуаранин. Това е природният кофеин. Продуктът е разработен така, че да се пие или през деня на 3 порции, или веднъж да вземете вашата порция и да бъдете енергични през целия ден. Винаги може да носите този продукт и дори да черпите хора с него. И много приятен вкус на боровинка. Вкусен, полезен и изключително ефективен. По средата е продукта Basics. 28 съставки. Тук също имаме витамин А, С и Е, имаме пробиотици, пребиотици, имаме фибри и пектин, разбира се, растителни ензими, които помагат за храносмилането. Това е продукта, така наречения стандарт на гастроентеролога. Той въвежда всичко в норма в нашия храносмилателен тракт, стомашно-черевния тракт и съдържа освен това куркумин, селен, антиоксиданти, разбира се, плодове, зеленчуци на прах. В 1:6 се съдържа равностойността на 7 порции пресни плодове и зеленчуци. Знаете много добре, че нашия стомах, нашите черва са нашия втори мозък. 80% от имунитета, дори малко повече, се съдържат там и когато нашите черва и стомах са в перфектно състояние, то и целият организъм е добре и може да се справи с всяко едно предизвикателство. В дясно продукта Restorate идва от реставрация, т.е. справяне с проблемите при деня. Това е вечерния коктейл. 11 съставки, това са основно минерали, като калций, магний, желязо, цинк, калий, селен, мед, манган, хром, основа аюрведични билки и витамин D3 за правилно усвояване на всички тези минерали. Пием го вечер преди лягане, за да може през нощта нашия организъм да се възстанови и да станем отпочинали. Това са
трите продукта, които доставят 80% от здравето, имаме още два продукта, обединени също в един могат да бъдат, които добавят още 15%, с което покриваме почти всичко в нашия организъм. Сега ще се спрем по-подробно върху продуктите, основните базовите продукти и тези, които се употребяват най-много и които водят до най-големи резултати. Първият продукт, Fitline Oxy Plus, за съставките разбрахте, групата от витамини В. И освен това, което ви казах всичко, имаме тук и полифеноли и екстракт от ламинария, от водораслото ламинария. А знаем колко полезно е то. Ламинарията прави така, че да се справя и с свободните радикали, а също така да извежда и соли на тежките метали. Затова тук е включено и това водорасло. Какво прави Оксиплюс? Укрепва нервната ни система и подобрява паметта и концентрацията, т.е. повишава нашата работоспособност. Предотвратява сърдечно-съдови заболявания и атеросклероза, т.е. добавяйки кислород в кръвта, той я обогатява, той я насища и тя става по-течна, по-полезна, отива там, където е нужно и доставя всичко. Знаете, че кръвта доставя нашите хранителни вещества, където трябва. Прави нейния вискозитет по-добър и разбира се, от това се повишава физическата активност, намалява се сънливостта, умората, подобрява се настроението и не сме толкова раздразнителни, защото когато сме в хубаво настроение, нищо не ни дразни. Предотвратява се мозъчна хипоксия. Ето тук говорим за кислорода в кръвта и особено продукта много добре работи след пандемията от COVID. Показва много добри резултати и се справя много добре с главоболие и мигрена. Имам една потенциална клиентка, на която утре ще разкажа за този продукт, защото тя е с многогодишна мигрена и ако знам, аз съм сигурен, тъй като имам много резултати с мигрена, тя се справи и с нея, това ще бъде един наш постоянен, редовен и лоялен клиент. Предотвратява вегето съдова дистония и студени ръце и крака, също много често срещан проблем, и намалява млечна киселина в мускулната тъкан след интензивно физическо натоварване. Тоест много полезен продукт и за хора, които активно спортуват. В фитнес залата преди силните физически натоварвания може да вземете няколко порции Activise и вашите мускули ще ви бъдат благодарни за това. Следващия продукт е Fitline Basics. Това беше средният продукт от оптималния сет. Нашата кошница с плодове и зеленчуци или така наречения златен стандарт на гастроентеролога. Запознайте просто с този продукт един гастроентеролог и той ще ви каже: ама какво е това? Ама не може да бъде. Ама как и лактаза? Ама как и липаза? И пребиотици, и пробиотици, всичко. Ама това е нужно за стомаха. Това е нужно за червата. Точно така. Продуктът е направен така, че да храни, да чисти и какво да прави? И да разгражда храната, да помага и на черния дроб, да помага и на жлъчката, да помага на абсолютно всички органи, за да може нашия стомах, нашите черва да вземат всичко необходимо от храната, а не просто да го изхвърлят, да натрупват шлаки и токсини и да се затормозява тяхната работа. Какво прави продукта? Естествено, подобрява храносмилателната функция, укрепва имунната система, защото казахме, че 80% от имунитета е в червата. Подобрена чревна функция означава добър имунитет. Предотвратяване на констипация. Тази сложна дума означава запек. Ако някой има проблем, разбира се, за констипация, трябва да пием повече вода, да хапваме по-влажни храни, да хапваме супички, да хапваме бульончета, а не да го караме на сухоежбина и на фастфуд. Намаляват се вредните влияния от околната среда. Да, защото сме защитени от свободните радикали. Подобрява се здравето на хора, които са в силно стресираща среда, които прекарват много часове пред компютъра. Намалява се интоксикацията и след употреба на алкохол. Така че препоръчвате го и на хора, които така празнуват по-честичко. Предотвратява грип, настинки, разширени вени, прибират се вените. Защо? Защото кръвоносната система си влиза в ред. Кожните заболявания и дерматита също се подобряват, защото когато сме изчистени отвътре, си сме чисти и навън. Много често хората казват: имам кожни проблеми, купуват мазила, купуват лосиони, бабешки, някакви други такива средства, не разбирайки, че проблема е вътрешен, а не външен. Не можем да намажем нещо отвън, да замажем проблема, без да се справим с това, което ни трови отвътре. Регулиране на теглото, много важно, и нормализиране на апетита.
това съм го усетил върху гърба си. Ще ви покажа и резултати. Подхранва черевната флора и потиска гнилостната. Тоест работи много добре за правилните, добрите бактерии и естествено се бори с патогените. Fitline Restore, това е вечерния коктейл, който съдържа минерали за нашия организъм, когато той през нощта си почива, да ги усвои, благодарение на витамин D3 и на различните билки. Стевията, разбира се, всички продукти, казах, са изключително вкусни, с вкус на портокал, на боровинка, на флорентински портокал, на лимони. Затова много често чуваме: нямам търпение да се събуди да си изпия сутрешния коктейл, защото е много вкусен. Буквално като натурален сок и то от прясно изцеден портокал. Fitline Restorate какво прави? Възстановява киселинно-алкалния баланс. Знаем, че pH е много важно в организма и нашата среда трябва да бъде алкална, не киселинна. Продукта възстановява този баланс, подобрява паметта, концентрацията и интелектуалния потенциал, защото когато се събудим от починали, когато се събудим реставрирани, сме готови за новия ден и разбира се, подхождаме към всяка една задача с бистарум. Кожата, косата, ногтите, това са всички минерали, които са отговорни за тяхната здравина, за техния добър вид. Препоръчва се в програми за отслабване и при целулит. Забележете, в нашия маратон имаме 90-дневен маратон, в който се употребява силно този продукт. Ще стане въпроси за него. Ако случайно забравя, ще попитате хората, които са ви поканили. Но този маратон прави така, че редуцираме нашето тегло и освен това регенерираме и нашите клетки. 90 дни, това е период, в който клетките се регенерират, се обновяват и когато вашия организъм започне да работи с регенерирани, обновени клетки, какво се случва? Все едно започвате нов живот. Опитайте го, наистина е така. Укрепва нервната система и насърчава здравословния сън. Първият резултат, който се получава от употребата на продуктите, е именно това. 95-99% казват: още от първата, от втората нощ спах като бебе. И наистина това е така, заради състава, който има този продукт. За превенция на онкологични заболявания, да, ние не лекуваме, ние не се борим с такива тежки проблеми, но продуктът много добре помага като допълнителна терапия към тези онкологични заболявания и се препоръчва отново за спортисти и хора с мускулно-скелетни разтежения. Знаете, тези крампи, които се получават особено при спортистите, за тях е нужно магнезий и спортистите употребяват този продукт и са много доволни. Ето го един от продуктите, който добавя още проценти към нашите ежедневни нужди. Това е омега-3, забележете, и той е от растителен произход, излича се от водорасли и се произвежда по технологията Microsolve Plus, което позволява той да се разтваря в вода. Да, точно така, мазнина се разтваря в вода. За разлика от всички останали други омеги, които се продават или на капсули и вонят ужасно на развалена риба, или пък отново са на капки, но ако ги капнете във вода, те плуват отгоре като капка олио и не се разтварят по същия начин. Влизайки във вашия организъм, те не се разтварят, а се наслагват по вашите кръвоносни съдове и какво могат да предизвикат? Естествено, запушвания, стесняване на съда, тромби и така нататък. Така че не си правете експерименти, когато ползвате омега-3, а се доверете на източник, на производител, който прави така, че тази омега да се разтвори във вода, така както ще се разтвори и във вашата кръв, във вашето тяло. Витамин D2, витамин Е, омега-3, антиоксиданти, биотин, екстракт от джинджифил и разбира се, нашия Resorption Booster, т.е. това са частици, които усилват действието на продукта. За деца, особено в предучилищна, училищна възраст, за тяхното правилно физическо развитие. Децата имат страхотен недостъг от полезни вещества, включително омега-3. Просто няма откъде да я вземат. За ученици и хора с повишено умствено натоварване, отново стигаме до интелекта. Ако не ни работи добре мозъка, какво изобщо можем да постигнем в живота? Както и зрението. Бременни кърмещи жени за правилно развитие на плода и растежа на кърмачето. За хора на средна напреднала възраст за предотвратяване на инфаркти, инсулти и денегативни очни заболявания. За предотвратяване на съдови усложнения, за забавяне на процеса на стареене, подобряване на мозъчния метаболизъм и поддържане на сърдечно-съдовото здраве. Виждате колко е комплексен този продукт и защо е толкова нужен.
за осигуряване на гъвкавост на ставите и предотвратяване на ставни заболявания и естествено отново за хора, които са с много силно физическо натоварване. Следващия продукт е коензим Q10, този за който е получена Нобелова награда. Този продукт и предходния, тези два продукта ги имаме събрани в един продукт, в един флакон, който се нарича Heart Duo, така че можете да се възползвате и от тази комбинация. Двете масла, които също този е произведен по технологията Microsoft, в който се разрежда във вода и отново изключително полезен за какво? За превентивни цели за всички над 35 години, особено тези, които са изложени на риск от сърдечно-съдови и онкологични заболявания. Това е една превенция. Забавя се процеса на стареене, предотвратяват се сърдечно-съдовите заболявания, хроничната умора, повишава се жизнеността и се подобрява издръжливостта, т.е. ставаме по-трудоспособни, нормализира се метаболизма и оттам се намалява и теглото, ако сме стадормено, алергии, справя се с алергии, стимулира имунната система, активира нейните защитни свойства. Това е основна съставка в борбата срещу увреждане на клетките и на ДНК-то. Преминаваме към един много търсен продукт, много разпространен, силно рекламиран като съставка. Това е именно колагена. От всяко едно радио, както казват руснаците, от всяка една ютия се чува, че трябва да се пие колаген. Защо? Ами защото той се губи, нашия организъм го произвежда, но неговото количество намалява с всяка една наша година. И в състава на нашия продукт Beauty има 35% колаген, който е говежди. И това е нашия анти-ейдж комплекс. Виждате отново колко много съставки има. Естествено, той отново е много вкусен, изключителен вкус, а освен всичко полезно. Препоръчва се за всички над 25 години, защото от тази възраст започваме по 1-2% да губим всяка една година от нашия колаген, т.е. нашия организъм произвежда все по-малко. А особено необходимо е на хора след 60 годишна възраст, тъй като стават не повече от 50% от изходящите нива на колагенов протеин, а колагена и колагенов протеин е абсолютно важен за всички, за кости, за стави, за кръвоносни съдове, за коса, кожа, ногти, за какво за очи, зъби. Затова продуктът е подходящ за хора, които прекарват много време на слънце, за пушачи, за хора, които обичат сладко. По-високи дози се препоръчват за спортисти и мъже, които се занимават с тежък физически труд и с двигателни проблеми. Използва се за превенция на целулит и спомага за подобряване на състояние на кожата, косата, ногти, за което ви казах, за хрущялите, изобщо за всички съединителни тъкани. Така че смятам, че много от вас ще обърнат внимание на този продукт. Следващия месец ще го имаме и на акция, така че замислете се, мили дами и особено господа. Какво прави? Ето в проценти виждате, след употребата с 10% се подобрява еластичността на кожата. Повече от 14% се подобрява хидратацията. Увлажената кожа е здрава кожа, увлажената кожа е дишещата кожа. Подобрява растежа на ногтите, микроциркулацията и концентрацията на колаген с 65%. И намаляваме бръчките, т.е. кожата ни става естествено като е по-нахранена, по-влажна, по-хидратирана, по-еластична, бръчките се изпълват. Намаляваме си бръчките. Както и чупливостта на ногтите и на косата. И косата ни е здрава. С коса имаме много резултати. Още един прекрасен продукт буквално за сегашния период, за сезона на настинките. Това е нашият антиоксидант или Целшуц антиоксидант, който съдържа много антиоксиданти, които се справят с свободните радикали, които се борят с настинки, грипове и са добре дошли за подсилване на нашия имунитет. Това са селен, витамин С, А, Е, биофлавоноиди и смес от полифеноли от плодове и зеленчуци. Отново изключително вкусен продукт. Имаме го и с вкус на ябълка, но за съжаление той се пуска веднъж годишно и може да се го купите само тогава. В момента имаме с вкус на лимон портокал, но изключително вкусен отново. Няма какво да го сравняваме с нещо друго. Какво прави? Укрепва имунната система. Говорихме за имунната система вече. Защита на вредното въздействие от ултравиолетова радиация и свободни радикали, вредните влияния на околната среда, тютюнопушене, предотвратява грипи на стинки, предотвратява онкология и кариес и укрепва зрението по време на спорта се употребява спортисти и е много добър по време на бременност и кърмене. Защитава вътрешните кръвоносни съдове, като укрепва вените
и както и при разширени вени, и предотвратява чупливостта на най-малките кръвносни съдове и каплярчетата, те да бъдат здрави и да не бъдат запушени. И за хора, които прекарват дълги периоди от време пред компютъра, т.е. за всички нас, които цъкаме в нашите джаджи постоянно, и по този начин вредим не само на здравето, но и на мозъка и нервната система. И един продукт, много подходящ продукт за хора на не само над 50, но около. Аз в февруари ще навърша 49. Вече ползвам този продукт да ви кажа отново, че е изключително вкусен и смесен с Power Cocktail или с Basics и Activise. Вкуса наистина е много добър. Продукт за хора на възраст. На каква възраст? 50 възраст ли? Ние сме още млади. Точно така. За хора, които са над 30 години, на този продукт е полезен за сърцето и за мозъка, спомага за поддържане на здраво зрение, за хормоналния баланс и за енергийния потенциал на всички органи и тъкани. Вижте само какво съдържа. Лутеин и зеакстантин. Това са мазнини, които са на прах. Омега-3, която е на прах. Коензим Q10, мазнина, която е на прах. Изофлавони, които са на прах. И разбира се, червения императорски женшен. Всички важни, есенциални мазнини в едно пакетче. Много полезен продукт за хора над 50 да се справя както с сърцето и мозъка, така и с зрението, така и с хормоните. Комплексен продукт, препоръчвам го на всички. В момента, между другото, го имаме на акция. Така, резултатите с Fitline са не един и два. Само в нашата руска група имаме над 53 000 участника, които споделят своите резултати. Тук на екрана виждате една малка част от тези резултати с коса, с кожа, с наднормено тегло, с лице. Ето ги моите лични резултати. Аз започнах да употребявам продуктите края на май месец. Виждате как изглеждах април. 132 кг. Ето това човече в ляво, а през октомври вече бях под 120. Между другото с абсолютно същите дрехи. Мисля, че разликата е очевидна. В дясно са моите резултати с косопада. От много отдавна, тук отгоре започва да ми се образува една плешка. Тук не знам дали се вижда сега. Снимката е направена юни, буквално няколко дни след като съм започнал да употребявам продукта. А в дясно е снимката от октомври. Започнаха, разбира се, да се появят бели косми, но най-забележителното е, че белите косми, които се виждат тук, в тяхното основание вече са черни. Тоест, освен че се сгъстява косата, белите косми също възвръщат своя пигмент. Това какво говори? Че продуктите хранят, а косата има нужда от витамини, от минерали. Нашите продукти доставят абсолютно всичко това. Набързо един резултат на наша клиентка. В ляво виждате, това обезобразяване е от неправилна лекарствена терапия. Представяте ли си? И само за 3 месеца употреба виждате какво се случва без никаква пластична операция. Приключвайки, наближавайки края, ще направим едно малко сравнение какво са нашите продукти в сравнение с всички останали, които са на пазара. В момента сме в ерата на 5G технологиите, ако говорим за телекомуникация. Ако сравним нашите продукти с другите, то ние сме в момента в 5G ерата. Всички останали са в ерата 2G. Виждате тази пълна шепа с капсули, с таблетки, с желирани бомбончета, с прахчета, с какво ли не. Едното като станеш, другото като се изпикаеш, третото преди да седнеш на масата, четвъртото докато се храниш, петото като се нахраниш, шестото като се изходиш, седмото на обяд, осмото, деветото, ставаш луд, ставаш сутрин, искаш да си енергичен, искаш да си бодър, влизаш в кухнята и пред теб 10 буркана с таблетки, чудиш се, аз в болница ли съм, в аптека ли съм, къде съм. Какво е в дясно? Е една вкусна чаша, сок, с най-полезните неща, удобно, вкусно, полезно, 5 пъти по-просто и 5 пъти по-ефективно. В удобна течна форма. Всичко в една чаша. Какво ви трябва още? Това е истинен нов човек. Разбира се, имаме и козметични продукти. Само върху 3 от тях ще се спра.
Първата ни серия е за моментален ефект, това по-високото флаконче, намазвате се и след 3 минутки бръчките ви изчезват. Това е за нашите пепеляшки, които искат да отидат на бала с хубава карета. Резултатът, разбира се, е краткотраен 5-6 часа, но при по-дълготрайна употреба се забелязва и по-дългосрочен ефект, а крема в малката кутийка е за ежедневна употреба висок клас козметика, който също хидратира и подобрява качеството на нашата кожа. Дамите, които са го използвали, са го оценили и споделят невероятни резултати. Изключително достъпна в сравнение с аналогичен клас козметика на други подобни компании. В 2 пъти е по-евтин продукт. Отдолу имаме Fitline Activise Serum. Това е същия този Activise, който е за енергизация, само че през кожата. Той активира, освежава и също може да го получите при регистрация като подарък. Първо, най-бързо развиваща се компания в света. 5 години подред компанията взема наградата за най-бързо развиваща се компания в света на DSN Global 100. Нито една компания не го е правила дори 2 пъти. 2 пъти. Ние сме го правили 5 пъти. Ще го вземем и за 6, не се и съмнявам. Иновативни продукти, които изправят пазара с 15 години. Ние сме в космоса. Ние сме в космоса. Продукти, които се създават от 350 учени с 70 патента. За пътешествията, автомобилната програма, пенсионната програма говорим във вторник. Във вторник ще ви разкажа и за тях, и за възможността за неограничен доход, за мощната система от обучение и презентации. Днес сте част от тази система. На ясния алгоритъм, стъпка по стъпка, готовите чатове и празния пазар. Най-важното, което е, че никой около вас, вашия съсед, дори не е чувал за Fitline. Искате ли да се обзаложим? Вие сте на 5 етаж. След сте на първи етаж и попитайте вашия съсед, чувал ли си за PM или за Fitline? Ами не, аз ще ти разкажа. Пазара е празен. И какво ще правите, скъпи приятели, с тази информация, решавате вие. Нашата задача беше да ви я дадем. Но, мислете глобално, мащабно. Какво е моето здраве днес? Здрав ли съм, не съм ли? Около мен хората здрави ли са ли? Усмихнати ли са? Или са тъжни? Какви са? Работливи, работоспособни, инвалиди? Какви са? Помагайки на себе си, можем да помогнем и на нашето обкръжение. А когато сме с хора, които са щастливи, весели, усмихнати, красиви, и на нас ще не е по-добре. Затова ви каним да станете част от нашия екип. И да приключим с Хипократ. Нека храната да бъде ваше лекарство, а лекарството вашата храна.